Има ли алтернатива думът под наем? Можем ли да си построим собствено жилище на много ниска цена? Оказва се, че и у нас има нов тип нестандартно строителство на къщи. Напоследък все по-голям става интереса към така наречените биокъщи. Освен че са природосъобразни, изграждането им струва и в пъти по-евтино от стандартните. Вижте повече в следващия репортаж. Над 50 са вече биокъщите у нас. Повечето от тях са в Южна България. Само в пловдивското село Храбрено се строят 3 нови. Всичко се прави на ръка. Изграждат се изцяло от естествени материали. Камък, кал, глина, пясък, слама и дърво. Пода пак е от глина, стените са от глина вътре, смесена с слама, така наречения коп система. Тя е пясък, слама и глина в определено съотношение. Се излива. Това е един естествен дом за живеене, който олицетворява здравето на човека. Светлозар Боев трета година изгражда сам своята биокъща. Обяснява, че става бавно, тъй като се строи на пластове по 50 см. И дълго време се чака да изсъхне всеки елемент от конструкцията. Почти е на финала и вече има план как ще изглеждат стаите. Там е кухненския бокс, тук евентуално може маса, камина, някакъв холски кът, а горе има 2 спални. Това е баня. Горе има още една баня. Светлозар ще живее тук със съпругата си и бебето, което очакват. Биоматериалите, с които е построена къщата, дават възможност вътре да се поддържа постоянна температура, а разходът на електричество ще е много малък. Електроинсталацията минава по фъншуй законите, да не се нарушава южната дъга. От севера винаги е по-влажното място. Терасите от южния склон, като старите български чергашки къщи. За разлика от стандартните къщи, строителството на тези струва двойно по-евтино. Цената на една такава къща е 25 000 лева. Всеки сам може да си построи биокъща от глина. Инвеститорите твърдят, че са устойчиви при земетресение, тъй като са само на 2 етажа, а гаранцията им на живот е 100 години.